Има животи, които напредват между луцидността и болката. В един от тях е Фьодор Достоевски, човек, който е писал от границата. Неговата история се разбира чрез това, което е преживял – загубите, затворите и болестта, които са белязали всеки етап и са се трансформирали в мисъл. Какво превръща толкова много страдание в толкова дълбок поглед върху човешкото същество? Докато мнозина са се опитвали да обяснят света чрез идеите, той го е наблюдавал в прекия опит на човешкото същество. Видял е как страхът се вкоренява, как съзнанието остава будно и как душата се изправя пред собствените си сенки. Тук започва историята на един човек, който е превърнал болката в визия. Бедни коридори и забранени кръгове. От наблюдавания дом до Сибир. Фьодор Михайлович Достоевски е роден в Москва през 1821 година. Баща му, Михаил Андреевич, работел като лекар в болницата Мариински за бедни и поради заеманата от него длъжност, семейството живеело в рамките на комплекса. От дете Фьодор израснал сред коридори, където болестта и нищетата били част от ежедневния пейзаж. Външният свят бил белязан от чуждата болка, домът от дисциплината. Тази смесица от състрадание и авторитет определила първата му среда. Михаил бил суров човек, свикнал да командва както в работата си, така и у дома. Контролирал децата си с постоянна строгост. Подчинението било правило, а собствената воля едва намирала място. Майката, Мария Фьодоровна, с тих характер и религиозен дух, частично балансирала този климат. Тя им четяла пасажи от Библията, говорила им за доброта и вяра и създавала моменти на нежност посред домашната коравина. Детето се оформило между тези две сили – авторитета на бащата и мекотата на майката. През 1837 година майката починала от туберкулоза. Загубата разрушила семейния баланс. Бащата, засегнат от самотата и алкохола, станал по-раздразнителен. Фьодор и брат му Михаил били изпратени в инженерното военно училище в Санкт-Петербург. Столицата ги посрещнала със своята характерна студенина, строги правилници, военни рутини и емоционална дистанция, която засилила изолацията. Въпреки това, градът предлагал нещо ново – библиотеки, литературни сбирки и един непознат за него интелектуален свят. През онези години на обучение Достоевски открил четенето на Шекспир, Шилер, Гьоте, Паскал и Балзак. Преводът на Йожен и Гранде от Балзак бил първата му платена литературна работа. Контактът с този роман го накарал да поиска отпуска от армията, за да се посвети на писането. През 1846 година публикувал Бедни хора, епистоларната история на две смирени души, които се борят срещу градските незгоди. Книгата трогнала критиката и името му се разчуло сред младите автори, които се стремели да обновят руската литература. За първи път Фьодор почувствал, че гласът му може да има тежест в обществения живот. Успехът съвпаднал с бурен момент. Руската империя продължавала да бъде управлявана от автокрация, която потискала всеки опит за политически дебат. Интелектуалците гледали към Европа, където революциите от 1848 година разклащали монархиите и мечтаели за Русия, способна да се реформира без кръвопролития. В Санкт-Петербург някои младежи се събирали в тайни кръгове, за да четат и коментират забранени текстове. Един от тях бил кръгът на Михаил Петрашевски, прогресивен чиновник, който отварял дома си в петък, за да обсъждат социалистически и хуманитарни идеи, вдъхновени от Шарл Фурие и други френски автори. Достоевски започнал да посещава тази група. Той не бил практически революционер, но се чувствал привлечен от моралния дебат, който те поставяли. Там се говорело за образование на народа, премахване на крепостничеството и преодоляване на социалното безразличие. Срещите били по-скоро интелектуални, отколкото конспиративни, макар че царският режим не правил разлика в нюансите. Полицията имала заповед да наблюдава всички, които показвали симпатия към западните идеи. Междувременно Фьодор живеел с малко ресурси. Животът му се колебаел между моменти на литературен ентусиазъм и периоди на икономическо страдание. Преводи, статии и малки поръчки му позволявали да оцелее. Въпреки нестабилността, той продължавал да вярва, че литературата може да промени моралната реалност на човека. Несправедливостта, на която бил свидетел като дете, и авторитаризмът на баща му били оставили у него трайна мания,
по човешкото достоинство. В средата на 40-те години на 19 век името му вече било известно в литературните среди. Сътрудничал на списания и участвал в дискусии за мисията на писателя. За него романът трябвало да показва живота на тези, които никога не се появявали в аристократичните салони. Този подход му спечелил уважението на критици като Белински, централна фигура на руската мисъл от онази епоха. Критикът видял в Достоевски продължител на Гогол, способен да даде глас на потиснатите и да превърне състраданието в повествователен двигател. Отношенията между двамата били интензивни и кратки. Белински защитавал изкуството в услуга на социалния прогрес, докато Достоевски започвал да интуитивно усеща, че човешкото състояние не може да бъде обяснено само чрез разума. Идеологическите различия се натрупали, но диалогът белязал неговото интелектуално формиране. От тези срещи щял да произлезе интересът му към вътрешните конфликти и към моралната вина, които по-късно щели да подхранват романите му. Русия на Николай I живеела под мрежа от растяща цензура. Царят поддържал специална полиция за откриване на подривни тенденции сред студентите и чиновниците. Кръгът на Петрашевски бил сметнат за огнище на политическа ерес. Правителството решило да го елиминира превантивно. През април 1849 година членовете на групата били задържани. Достоевски бил арестуван в апартамента си и отведен в Петропавловската крепост. Там прекарал месеци без процес, чакайки присъда, която никой не му обяснявал. По време на затвора осъдените били подложени на разпити и на пресметната несигурност. Имперската власт искала да даде публичен урок. Царят заповядал да се подготви фалшива екзекуция за обвинените в заговор срещу държавата. Една декемврийска сутрин затворниците били изведени на двора и подредени пред взвода. Офицерът прочел присъдите. Студът бил интензивен. Когато всичко било готово за изстрела, пристигнал пратеник с имперска заповед, която заменяла смъртното наказание с години каторжна работа в Сибир. Този театър на смъртта бил демонстрация на абсолютна власт. Достоевски разбрал, че животът му се е променил завинаги. Държавата го била превърнала в поданик без глас и име. Идеалистът, който бил вярвал в силата на идеите, навлизал в етап на мълчание и принудително подчинение. Животът на свобода свършвал до тук и започвали годините на наказание в замръзналите земи на севера. Ледено пътуване и каторжен труд да се научиш да живееш сред затворници. Пътуването към Сибир започнало в средата на зимата. Снегът покривал пътищата и шейните напредвали трудно сред виелиците. Когато групата прекосила планината Урал, Достоевски разбрал, че оставя Европа зад гърба си. От другата страна го чакал непознат свят, необятна земя, където студът и разстоянието щели да бъдат част от наказанието. При пристигането в Тоболск, затворниците били настанени в една крепост. Там, окован и уморен, писателят се запознал с съпругите на декабристите фон Визина и Францева. Те му предали тайно религиозни книги и писмо, адресирано до офицер, който можел да му помогне. Това бил последният жест на състрадание преди пълната изолация. Няколко дни по-късно продължили пътя към Омск. В този етап чул за първи път името на коменданта Кривцов, офицер, прочут със своята жестокост. Предупреждението било ясно, трябвало да се пази от него. При пристигането новият шеф ги посрещнал с викове и заплахи. Заповядал да им обръснат главите, да конфискуват вещите им и предупредил, че и най-малката грешка ще се плаща с бой с камшик. Тонът бил брутален, почти театрален. Достоевски разбрал, че животът му преминава в ръцете на един непредсказуем човек. Затворът в Омск бил заобиколен от ниски стени и наблюдателни кули. Вътре затворниците спели върху влажни нарове, споделяйки пространството с обикновени престъпници. Веригите тежали ден и нощ. Благородниците били обект на подигравки и омраза. Преди ни наказвахте вие, сега ви наказваме ние, повтаряли каторжниците. Нямало никакво уединение, нито отдих. Храната се раздавала в кофи. Въздухът бил гъст, наситен с дим и пот. Денят започвал преди зори, а каторжният труд продължавал до нощта. Дисциплината била поддържана от войници, които също се страхували от коменданта. В писмата си Достоевски описвал тези мъже като груби и озлобени, неспособни да разберат защо един благородник споделя съдбата им. Съжителството било постоянно изпитание. Обидите и провокациите били част от деня. Въпреки това,
Сред тази враждебност започнал да наблюдава нещо, което го изненадало. Под грубостта се появявали жестове на човечност. Един затворник можел да сподели хляба си с друг или да помогне да вдигне тежък товар, без да получи нищо в замяна. Малки действия, които не се вписвали в образа на чистата злоба, който доминирал в началото. Това противоречие го интригувало повече от всяка теория. Времето в затвора продължило да бъде белязано от насилието на средата. Кривцов поддържал господството си с внезапни инспекции. Движил се между помещенията, търсейки поводи за наказание. Някои казвали, че има 8 очи, защото нищо не му убягвало. При една от тези обиколки открил Достоевски легнал по време на работното време и заповядал незабавното му наказание. Други офицери се застъпили и присъдата не била изпълнена. Писателят щял да го помни като чудо. Бог ме избави от него, щял да напише по-късно. Когато комендантът бил отстранен заради корупция, затворът си отдъхнал. Животът продължавал да бъде тежък, но ежедневното напрежение намаляло. С течение на годините Достоевски успял да се свърже за първи път с брат си. В писмо, написано малко след като възстановил частичната си свобода, той разказал, че прекарал 4 години без новини от никого. Описал подробно звука на веригите, униженията, болестите и кавгите между затворниците. Признал, че пълната самота го е довела до това да си представя разговори с несъществуващи хора. Въпреки това, от това затворничество извлякал ново знание за хората от народа. Дори и най-насилствените, мислял той, пазели искра доброта. Какъв възхитителен народ, написал той, колко сила и колко състрадание скрити под толкова нищета. По време на лишаването от свобода получил няколко разрешени книги, руска версия на писмата на Пикуик и друга на Дейвид Копърфилд. Тези истории му напомняли за хумора и човечността на Дикенс и му предлагали отдих. Години по-късно щял да каже, че господин Пикуик е бил далечен модел за неговия собствен княз Мишкин. В последните месеци на затвора започнал да общува с някои офицери и бивши състуденти, които му помогнали да си набави дрехи и малко пари. Благодарение на тях успял да понесе последните дни от присъдата. През февруари 1854 година бил освободен от затвора, но наказанието му продължавало. Бил му назначен най-ниският ранг в руската армия и бил изпратен като обикновен войник в батальон в Сибир. Дори с униформа той продължавал да бъде затворник. В Омск прекарал 1 месец във възстановяване, преди да се представи на новото си местоназначение. В писмата от онова време се забелязва смесица от надежда и умора. Благодарил за относителната свобода, но не можел нито да работи, нито да решава бъдещето си. Зависел от милостта на приятели и непознати. През този етап се запознал с младия прокурор Александър Врангел, чиновник от знатно семейство, който бил чел бедни хора и искал да се запознае с автора. Срещата била емоционална. Врангел донесъл писма и пари от семейство Достоевски. Четейки ги, Фьодор избухнал в плач. Двамата развълнувани, завършили прегърнати без да кажат и дума. От тогава се посещавали често. Врангел се превърнал в негова основна опора и му помогнал да подобри условията си на живот. Чрез това приятелство Достоевски отново се почувствал част от външния свят. Също така започнал отношения с Евгений Якушкин, син на заточен декабрист, който го познавал още докато носел окови. Говорили за литература и за ситуацията в Русия. Якушкин му оставил пари и обещал да предаде писмо на Михаил. Жестът върнал на затворника едно забравено чувство, това, че не е бил напълно заличен. Знанието, че някой го помни, го поддържало през следващите години. Рутината в батальона била по-малко брутална от тази в затвора, но не по-малко контролирана. Маршове, упражнения и непрекъснато наблюдение запълвали дните. Писателят оцелявал благодарение на помощта на цивилни, които му давали временен подслон, и на способността си да се адаптира към военните норми. Посред тази несигурност той мечтаял да пише отново. Искал книги от брат си и мислял за литературни проекти. Чувствал, че преживяното в затвора му е разкрило нещо съществено за човешката душа и че трябва да го разкаже. Когато генерал-губернаторът Горчаков бил заменен, ограниченията намалели. Достоевски получил разрешение да получава кореспонденция и литература. Някои другари го смятали за резервиран човек, с интензивен поглед, склонен да говори сам на себе си. Други го виждали като оцелял, който се е научил да слуша повече, отколкото да говори.
Сред войниците го уважавали заради образованието и спокойствието му. Годините минавали бавно. През 1859 година наказанието приключило официално. С помощта на заеми и контакти успял да започне пътуването обратно към европейската част на империята. Пресичайки отново Урал, този път без вериги, той направил пауза. Пред една колона, която маркирала границата между Азия и Европа, се прекръстил и благодарил, че е оцелял. Споделил бутилка ликьор с водача си и вдигнал тост за края на изгнанието. Тази сцена затваряла едно десетилетие на лишения. При пристигането в Твер трябвало да чака няколко месеца, преди да получи разрешение да се установи в Санкт-Петербург. Военното министерство му отказвало правото да живее в столицата и всяка молба изисквала директна намеса на царя. През това време живеел скромно, планирайки литературното си завръщане. Зависел от финансовата подкрепа на брат си, но и от собствената си воля да се възстанови. Писмата от онази година го показват неспокоен, изпълнен с идеи и проекти. Целта му била проста – да си върне името и да докаже, че не е приключен. Завръщане след Сибир и нощно писане ражда се вътрешният наблюдател. Когато изгнанието му приключило, Достоевски се завърнал в столицата на страна, различна от тази, която бил оставил. Русия се опитвала да се модернизира под управлението на цар Александър II и реформите се представяли като начало на нова епоха. Крепостничеството било в процес на премахване, вестниците говорили за прогрес, а в салоните се дискутирало за европейската наука. Посред този ентусиазъм той се завръщал след 10 години мълчание и принудително наблюдение. В Твер, където трябвало да остане няколко месеца, преди да получи разрешение да се установи в Санкт-Петербург, той подновил писането бавно. Бил загубил контакти и живеел с ограничени ресурси, но желанието му да работи преодолявало трудностите. Пишел в ранни зори в една спартанска стая, заобиколен от стари книги и писма от брат си. Онези дни белязали повторната му среща с литературата. В края на 1859 година се установил отново в столицата. Намерил един по-голям, по-шумен и по-неравностоен град. Интелектуалците дискутирали в кафенетата, списанията публикували манифести и политическият дебат се бил превърнал в част от обществения живот. Заедно с брат си Михаил основал списание, наречено «Време», с цел да обедини моралната рефлексия и социалната актуалност. Публикацията търсила баланс между европейския либерализъм и руската традиция. Журналистическата работа го принуждавала да се поддържа информиран и да съжителства с новите критици. Сред тях били последователите на западната мисъл, защитници на рационализма и науката като двигател на прогреса. В противоположния край се намирали славянофилите, убедени, че руската душа е несъвместима с западните идеи. Достоевски се опитвал да слуша и двата лагера. Не се обявявал за принадлежащ към никой от тях. Преживяното в Сибир го било накарало да не се доверява както на абстрактните теории, така и на моралните догми. На страниците на Време публикувал хроники на актуални събития и кратки есета, в които анализирал ситуацията в Европа. През 1862 година осъществил първото си пътуване в чужбина. Посетил Германия, Франция, Англия и Швейцария. Искал да види отблизо живота, който толкова пъти си бил представял в книгите. Разхождал се по улиците на Париж, присъствал на литургии в готически катедрали и наблюдавал индустриалната врява на Лондон. Впечатлила го смесицата от изобилие и безпомощност. В английската столица видял деца, които спели под мостовете, и изтощени работници, които влизали в фабриките преди зори. Този контраст между богатство и нищета го придружавал през целия път. След завръщането си написал зимни бележки за летни впечатления. Текстът събрал наблюденията му за Европа и разочарованието му от сляпата вяра в прогреса. Възхищавал се на техническата енергия на Запада, но чувствал, че човешкият дух се губи в търсенето на материална изгода. На страниците на тази книга се появяват първите признаци на нова форма на мислене. Зад пътешественика, който гледа модерния свят, се очертава анализаторът, който скоро ще изследва човешкото съзнание отвътре. Работата в списанието продължила, но напрежението растяло. Реформите на царя напредвали бавно и радикалните сектори печелели видимост. Дискусиите между интелектуалците ставали агресивни. В тази среда Достоевски се концентрирал върху литературното писане.
Публикувал унижените и оскърбените, история за крехкостта на семейните връзки в общество, което се променя твърде бързо. Въпреки че публиката приела добре романа, авторът чувствал, че е останал в капана на стари форми. Имал нужда да отиде отвъд социалната мелодрама и да влезе в ума на индивида. Смъртта на брат му Михаил през 1864 година влошила ситуацията му. Загубил съдружника, приятеля и финансовата опора. Дълговете го притискали, списанието било затворено и здравето му отслабнало. Посред тази несигурност написал най-кратката си и най-интензивна творба до тогава – Записки от подземието. Главният герой на тази книга не е герой, нито бунтовник. Той е един самотен, болен човек, затворен в мисълта си. Живее в едно мазе и говори директно на читателя, опитвайки се да обясни поведението си. Разказът напредва като монолог, който редува ирония, гняв и отчаяние. Чрез този глас Достоевски показва раждането на една нова фигура – модерният индивид, съзнаващ себе си до изтощение, неспособен да действа без да се съмнява. Подземието не е физическо място, то представлява умствено състояние, доброволното затваряне на онзи, който разбира твърде много и вече не вярва в нищо. Героят анализира собствените си жестове, противоречи си, подиграва се на себе си. В тези страници се концентрира напрежението, което авторът бил чувствал от завръщането си. След като бил видял властта на държавата в Сибир и вярата в науката в Европа, той се намирал в капан между два свята, които му се стрували непълни. По време на писането на Записки от подземието епилепсията се завърнала с сила. Кризите го оставили изтощен, но той продължавал да пише. Диктувал фрагменти на приятели или на помощници и коригирал на ръка с разтреперан почерк. В писмо от 1864 година споменал, че този роман е неговият опит да каже истината за човека. Не обяснявал повече. Истината, за която говорил, не била доктрина. Била смесицата от егоизъм, състрадание и противоречие, която бил наблюдавал у затворниците и у обикновените хора. Критиците се разделили. Някои сметнали текста за лична изповед, други го видели като сатира на доминиращия рационализъм. Достоевски останал чужд на тези дискусии, концентрирал се върху оцеляването и изплащането на дълговете на брат си. През тези месеци се местел от пансион в пансион, продавал книги за да яде и спял лошо. Въпреки това чувствал, че нещо се е променило в начина му на писане. Вече не търсил да учи или да морализаторства. Искал само да покаже как мисли човек, когато никой не го наблюдава. Периодът между 1860 и 1865 година бил лаборатория за идеи. Във Време и в епоха, второто списание, което ръководил за кратко време, разглеждал актуални теми с все по-личен тон. Анализирал революционните движения, новите теории за образованието и дилемите на свободата. Текстовете му били четени от млади студенти и от стари чиновници, които се опитвали да разберат посоката на страната. Русия, която го заобикаляла, продължавала да бъде разделена между тези, които желаели да копират Европа, и тези, които искали да запазят националната същност. Достоевски виждал конфликта като спор без незабавно решение. Междувременно той се укривал в писането. В писмата от онези години се долавя един уморен човек, който работи без почивка и който едва намира радост в спомена за детството си или в четенето на Евангелието, което винаги носел със себе си. Безсънни нощи и невъзможни договори, писане под икономическа заплаха. През 1865 година Достоевски живеел в състояние на изтощение и тревожност. Дълговете го притискали въгъла и липсата на поръчки застрашавала препитанието му. Посред този климат започнал да пише отново, търсейки идея, способна да поддържа голям роман. Прекарвал нощите буден, с натрупани хартии до една слаба лампа, преглеждайки и отхвърляйки чернови. В писмата си от онази година говорил за треска, за безсъние и за усещане за състезание с времето. Бил се договорил с издателя Катков да му изпрати кратък разказ за руски вестник, но скоро първоначалната идея пораснала и се трансформирала в по-амбициозен проект. В края на ноември признал на приятеля си Врангел, че е унищожил ръкописа и е започнал от нулата. Казвал, че не понася задоволителен текст, когато може да опита нещо по-добро. Така се родил планът за престъпление и наказание.
Докато пишел, социалният му живот почти изчезнал. Едва излизал от вкъщи и получавал малко посещения. Поддържал контакт само с Аполинария Суслова, чието присъствие събуждало у него смесица от желание и отчаяние. Спорели често, наранявали се с думи и се срещали отново. Тя отхвърлила предложенията му за брак и това напрежение го оставило емоционално изтощен. Тази връзка щяла да послужи по-късно като материал за играчът на рулетка, където трансформирал фрустрацията в фикция. Първите глави на Престъпление и наказание били публикувани през януари и февруари 1866 година. Публиката реагирала с смесица от ентусиазъм и смут. Читателите говорили за книгата като за смущаващо преживяване. Някои я четели, без да могат да спят, други казвали, че се чувстват потиснати от нейния интензитет. Радикалните критици го обвинили, че изобразява студентите като потенциални убийци, но широката публика я превърнала в тема на постоянен разговор. През същата година един руски студент, Александър Данилов, убил една лихварка и нейния слуга, за да ги ограби. Фактът изглеждал като точно копие на престъплението на Разколников. Съвпаденията засилили въздействието на романа и славата му се умножила. Абонаментите за руски вестник се увеличили с стотици екземпляри. Достоевски обаче продължавал да няма икономическа стабилност. Въпреки успеха, дължал пари на всички. Страхувал се да не бъде вкаран в затвора от кредиторите си и да не загуби текущата си творба. Натискът го накарал да подпише рискован договор с издателя Стеловски. Задължавал се да предаде нов роман преди изтичането на една година или да загуби правата върху всички свои бъдещи творби. За да го изпълни, наел една млада стенографка Анна Григорьевна Сниткина, на която диктувал играчът на рулетка само за 26 дни. Работели ден и нощ, с кратки паузи за ядене или за почивка на очите. От този изтощителен ритъм се родила емоционална връзка, която скоро се превърнала в брак. Анна щяла да го придружава до края на живота му. След това предаване започнали най-плодотворните години в кариерата му. Между 1860 и 1869 година той писал почти без прекъсване. Преживяването на вината, наказанието и търсенето на изкупление се превърнало в ядро на творчеството му. В Престъпление и наказание всеки детайл отразява напрежението между разума, който пресмята, и съзнанието, което наказва. Престъплението на Разколников, планирано с студен логика, се превръща в факт, който го преследва отвътре. Достоевски организирал разказа така, че всичко да се върти около тази вътрешна борба и постигнал толкова прецизна структура, че всяка дума изглежда има ехо много страници по-късно. През 1867 година пътувал с Анна из Европа, за да облегчи здравето си и да избяга от кредиторите. Прекарали периоди в Германия, Швейцария и Италия, винаги с икономически трудности. В Висбаден писателят отново паднал в капана на хазарта, влизал в казината с надеждата да спечели достатъчно, за да погаси дълговете, и излизал победен. Загубите му се добавяли към епилептичните атаки, които се засилвали с стреса. Въпреки това, посред тази нестабилност, започнал да замисля следващия си голям проект – „Идиот“. Искал да създаде един напълно добър персонаж, някой наистина прекрасен, способен да покаже християнския идеал за любов в свят, който го презира. Тази идея го обсебила, работил в хотели, наети къщи и влакови вагони, диктувайки параграфи, докато сменяли градовете. В писмата си казвал, че едва спи и че умът му не си почива. Местенията били постоянни – Женева, Веве, Милано, Флоренция. Между пътуванията се родила първата им дъщеря, която починала на няколко месеца. Удар, от който и двамата се възстановили трудно. „Идиот“ се появил на части в руски вестник през 1868 година. Историята на княз Мишкин, невинен и състрадателен, се изправила срещу едно общество, което бърка добротата със слабостта. Публиката не разбрала напълно предложението, но някои читатели доловили дълбочината на експеримента. Достоевски вложил в персонажа собствения си опит пред взвода за разстрел, онова съзнание за живота на прага на смъртта. Мишкин въплъщава опита да се живее според абсолютната любов, дори когато този идеал се сблъсква с реалността. Процесът на публикуване бил труден, епилептичните кризи го забавяли и го принуждавали да изпраща главите недовършени.
Част от финалния текст пристигнала в печатницата посред грешки в композицията и неизпълнени срокове. Въпреки това писателят смятал идиот за най-интимната си творба. Казвал, че тези, които я оценяват, споделят нещо съществено с него. Романът завършвал с трагедия, но не като поражение. За автора провалът на Мишкин не анулирал стойността на неговата вяра, а я показвал в нейния човешки предел. След като завършил идиот, икономическата му ситуация отново се усложнила. Помощите от издателите били нередовни и приходите пристигали късно. Докато се възстановявал от нова атака, започнал да мисли за по-голяма творба. В писмо до приятеля си Майков написал, че подготвя книга с заглавие «Атеизъм». Там щял да се появи човек, който губи вярата си и потъва в морален хаос. Тази идея по-късно щяла да се трансформира в «Бесове», неговият голям политически роман. През 1869 година, когато работел върху последните глави на «Идиот», атаките му зачестили. Разказал на племенницата си, че е имал 2 за 10 дни и че едва може да пише. Въпреки това, продължил да работи, докато не изпълнил ангажимента си към Катков, неговия издател. В по-късно писмо признал, че романът го е оставил изтощен, но също така го е приближил до това, което смятал за своя истина – вярата като вътрешно преживяване, без практическа полза или видима награда. Тази концепция за вярата, свободна от доказателства и оправдания, определила следващите години. Достоевски виждал вярването не като аргумент, а като акт на съществуване. Доверието в Бог, мислял той, не трябвало да зависи от резултати. В «Идиот» това убеждение се изразява във всеки жест на княза, който запазва състраданието си дори пред презрението или насилието. Между 1865 и 1871 година Достоевски преминал от материално отчаяние към изключителна творческа зрялост. Лишенията, загубите и болестите се смесили с постоянна продукция. През тези години се появил образът на модерния човек, който се наблюдава, съди се и се разрушава сам. Съзнанието, вината и свободата се превърнали в централни теми. Вече не пишел за социални герои, нито за политически каузи, пишел за индивиди, изправени пред собствената си бездна. При завършването на «Идиот» писателят разбирал, че това напрежение не може да бъде разрешено. Онова, което било започнало като търсене на изкупление, завършвало като портрет на човешкия предел. От тази точка нататък, неговото творчество щяло да напредне към по-широко изследване на злото, вярата и възможността за колективно спасение. Но това щяло да бъде историята на следващата глава от неговия живот. Политическо убийство и последен роман, утвърдено перо пред руските множества. Между 1871 и 1881 година Достоевски изживял десетилетия на интензивна дейност и нарастващо признание. Завърнал се от чужбина с твърда визия за съдбата на своята страна. Виждал Русия разделена между имитацията на Европа и търсенето на собствена идентичност. От този момент нататък пишел убеден, че творчеството му трябва да говори директно на неговия народ. През тези години завършил «Бесове», роман, който изобразява едно поколение, очаровано от разрушението. Базирал историята на скорошни събития – убийството на студента Иванов от нихилистична група, оглавявана от Сергей Нечаев. Престъплението го впечатлило дълбоко. Във фикцията той трансформирал това събитие в разказ, където малък кръг революционери се опитва да предизвика хаос, за да преустрои обществото. Работил без почивка между 1870 и 1872 година, преглеждайки всяка част за руски вестник. Натискът от издателя, цензурата и атаките на пресата го изтощили. «Бесове» предизвикал полемика. Някои критици го обвинили в деформиране на политическата реалност и в атака срещу радикалната младеж. Други признали, че романът улавя моралния климат на епохата. За него целта не била да прави пропаганда, а да покаже как идеите могат да се обърнат срещу тези, които ги прокламират. Персонажите произлезли от реалния живот – фанатикът Шатов, циничният Ставрогин, манипулаторът Верховенски. В тях се отразява опитът да се замени вярата с идеология. Достоевски наблюдавал как стремежът да се спаси светът може да завърши с отрицание на всякаква отговорност.
В писмата си обяснявал, че иска да пише за бесовете, които обитават руската душа, визирайки както политическите страсти, така и най-интимните импулси. Когато романът се появил в цялостен вид през 1872 година, авторът се изправил пред яростни критики. Радикалите го определили като реакционер, а консерваторите го гледали с подозрение. Въпреки това творбата се разпространила широко и затвърдила неговата репутация. Бесове белязал прехода от социалната визия към духовното осмисляне. Там злото не е само политическа структура, а сила, която може да избликне във всеки индивид. През следващите години продължил да публикува в списания и да участва в обществени дебати. През 1873 година започнал да редактира дневник на писателя «Лично пространство», където коментирал актуалните събития, съдебните реформи, положението на селяните и конфликтите между Русия и Запада. Пишел в първо лице, редувайки анализи и анекдоти, сякаш разговарял със своите читатели. Неговият директен и морално ангажиран стил привлякал огромна аудитория. Посред тази дейност започнал да замисля най-амбициозната си творба. От дълго време мислял за роман, който да обедини всички негови тревоги – свободата, вярата, вината и изкуплението. През 1878 година, след смъртта на малкия му син Альоша, тази идея придобила окончателна форма. Болката го накарала да се върне към Евангелието, което пазел още от Сибир. Там намерил импулса да напише Братя Карамазови. Славата на Достоевски достигнала своя пик през 1880 година, когато бил поканен да произнесе реч в Москва по време на откриването на паметника на Пушкин. Оня ден, пред хиляди хора, той говорил за духовното единство на руския народ и за универсалната мисия на неговата култура. Много от присъстващите избухнали в сълзи. Пресата описала сцената като акт на национално помирение. От тогава той бил възприеман като морална фигура над политическите спорове. В края на онази година завършил последните глави на Братя Карамазови. Творбата била приета като кулминация на неговата кариера. Критиците подчертали нейния мащаб и пророчески тон. Някои я сравнили с божествена комедия или Крал Лир. В нея Достоевски успял да обедини семейната драма с религиозната рефлексия и психологическия анализ. В началото на 1881 година здравето му се влошило. Страдал от кръвоизливи, причинени от нелекувана аневризма. На 27 януари имал тежък рецидив. Унази вечер помолил съпругата си да запали свещ и да му прочете пасаж от Евангелието, което бил пазил от Сибир. Текстът говорил за Исус, искащ кръщение от Йоан, и за отговора «Така трябва да изпълним всяка правда». Чувайки го, той казал тихо: «Означава, че днес ще умра». Прекарал последните часове в спокойствие, благодарейки на Анна за споделения живот. Помолил я да се грижи за децата им и да пази вярата им жива. Починал малко след пладне на свещената книга в ръцете си. Погребението се превърнало в безпрецедентна публична манифестация. Хиляди хора придружили шествието по улиците на Санкт-Петербург. Студенти, работници и чиновници марширували заедно, някои носели екземпляри от неговите романи. За мнозина Достоевски представлявал моралната съвест на Русия. Гробът му в манастира Александър Невски бил покрит с цветя и писма в продължение на седмици. В следващите дни пресата в цяла Европа публикувала некролози. В Русия вестниците говорили за неговото наследство, сякаш става дума за пророк. Творбите му продължавали да живеят в паметта на читатели с различни идеологии. Либералите му се възхищавали заради защитата на човешкото достоинство. Вярващите заради непоклатимата му вяра. Младите заради неговата искреност. При смъртта си Достоевски оставял една страна в криза, но и една трансформирана литература. Бил показал, че въпросът за доброто и злото не принадлежи само на религията или философията, а на всекидневния живот. Бесове и Братя Карамазови затворили един цикъл, започнал в затвора в Омск. Преходът от личната болка към разбирането на човешката съдба. Последното му десетилетие кондензирало цялата траектория на един човек, който познал затвора, бедността и славата. Писането било неговият начин да устои и неговата форма на вяра. Във всеки персонаж оставил част от себе си, а във всеки читател посял съмнението и надеждата. Работата започнала през 1879 година и продължила 3 години.
Тогава живеел в Старая Руса, спокойно градче, където можел да се концентрира далеч от столицата. Диктувал цели страници на съпругата си Анна и коригирал всяка чернова с обсебващо внимание. Казвал, че този роман трябва да бъде неговото духовно завещание. В писмата до приятелите си говорил за история за отцеубийство и за вяра. Братя Карамазови бил публикуван на части в руски вестник между 1879 и 1880 година. Още от първия брой читателите усетили, че става дума за нещо различно. Семейство Карамазови обединявало 3 поколения конфликти. Бащата, Фьодор Павлович, символ на корупцията, синовете, Димитър, Иван и Альоша, представители на 3 начина за реакция пред света. Димитър – импулсивният и страстен, Иван – рационалният и скептичен, Альоша – вярващият и състрадателен. Всеки един въплъщава една възможност на човешката душа. Убийството на бащата обединява съдбите им. Съдебното разследване, разпитите и кръстосаните самопризнания служат на автора, за да постави въпросите, които го били преследвали още от младостта. Може ли да съществува справедливост без вяра? Къде започва вината и къде свършва свободата? Докато пишел, Достоевски изучавал задълбочено религиозните и философските текстове, които вдъхновявали неговите персонажи. Включил четива от Шилер, от Евангелието и от съвременни руски мислители. Тържественият тон и обширните диалози придали на творбата нечувана плътност. В сцените в манастира въвел фигурата на стареца Зосима, духовен водач, който представя източната мистична традиция. Неговата проповед за прошката повлияла на цялата последваща литература. Авторът работил с трескава интензивност, преглеждал коректурите до зори и едва спял. През ноември 1880 година, изтощен, но удовлетворен, изпратил последната част на издателя. В писмо написал: «Работих 3 години и прекарах 2 в публикуване. Това е решаващ момент за мен». Малко след това заявил, че иска да живее още 20 години, макар да знаел, че здравето му е крехко. През тези месеци получил неочаквано признание. Лев Толстой, който рядко хвалял колегите си, прочел записки от мъртвия дом и изпратил писмо до своя приятел Страхов. Не познавам по-добра книга в нашата модерна литература. Тя е човечна, искрена и християнска. Когато Достоевски прочел тези думи, се развълнувал дълбоко. Запазил писмото и говорил за него дни наред. Между двамата писатели имало различия, но споделяли желанието да изследват моралното състояние на човека.